Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Стенко Томов, а до мен е Руд Колева. Здравей, как си? Здравей, страхотно, малко морена, но иначе много позитивно настроена. Много пътувам тук последните няколко месеца, защото ходи до Амстердам през няколко дни, за да си завършвам албума. Та, да, малко изморително, но позитивната енергия на хората определено много ме зарежда. А това турне е по случай твоето EP, това е негова промоция. Как се възприема то от феновете? Между другото, EP-то се възприема много добре и получи много позитивни ревюта в международни сайтове за сол музика. И всичките ревюта започваше с изречението как в западния свят не мога да повярват, че такъв стил музика идва по добре направен начин от държава като България, която те наистина въобще не поставят на картата на soul, funky, jazz музиката, което за мен е наистина голям комплимент. Пък и в България EP-то се възприе доста добре. Аз много се радвам. А между другото, това турне е заедно с живи музиканти. Каква е разликата, когато си с живи музиканти и когато си с колаборации с диджеи като Baskets и както High Roll? Ами аз всъщност най- и основно свира с живи музиканти. Имаме лайв бенд, който вече съществува от 5 години. Сме почти едни и същи хора. От началото на 2012 имаме и двама бек-вокалисти. От може би месец и половина имаме и саксофонист, но сме 10-11 човека, много голяма банда. Иначе разликата наистина в това, че с музикантите създаваш музика на момента и има един такъв обмен на енергия, докато с диджейски сет е малко не е толкова креативно като процес. Иначе, когато създаваш музика, смисъл записваш и продуцираш музика с диджей или продуценти, както са Baskets и High Roll, е наистина друго нещо. Има си тази енергия на момент на създаване на музика. А между другото, твоето име вече се свърза с много колаборации, ето и с Оги 23 имаше песен. Да очакваме ли примерно четвърта колаборация или поредна по-скоро? Ами сега ще имам, сега правя парче, всъщност то е завършено и напълно готово, ще има промоция на клип с певицата Тони, която сега така отново настъпва на българската сцена. Тя е изключително талантлива и аз дори си спомням, аз поне съм доста по-млада от нея, като бях малка, много ми харесваха нейните клипове и нейната музика. Иначе има още доста интересни хора, с които искам да направя песни. За новия ми албум има един фьючеринг с Stamina MC, който е много популярно име в drum and bass музиката, и с Jam Youth. Перфектно, с това се разделяме, а вие следете всичките проекти, които ви каза Руд Колева, които не са един и два, и продължавайте да гледате Music Space TV с мен, Станко Томов.